Отбелязваме спасяването на еврейската общност в България. В рубриката ни "Гласът на града" ще ви срещнем с една жена, свидетел на събитията от преди 70 години. Виктория Танасова е дългогодишна учителка във Френската гимназия в София. Тя е един от първите преподаватели по испански език у нас. По време на събитията е била на 11 години и пази спомена от онова време. Тогава семейството й живее в Кюстендил. В махалата играехме еврейчета, българчета, без никой да си дава сметка кой е еврейче, кой е българче. А изведнъж се възникна този въпрос. Ние питахме защо са ни тия жълти значки. Какво значат? Защо родителите ни не са на работа? Започнаха да се появяват едни враждебно настроени деца, младежи облечени в униформи, които хвърляха и чупеха прозорците на еврейските къщи. Семейният магазин е отнет, а бащата на малката Виктория е длъжен да ходи на трудов лагер. 3 години, от април до октомври, всички мъже в страната от еврейски произход са в трудови лагери. Вече когато решиха да ни депортират, аз си спомням абсолютно празната къща нашата. Дадохме всичко на съседите с някаква идея, че може би ще се върнем. То не беше много ясно, че отиваме направо, откъдето не се връща. Делегацията от 4 граждани на Кюстендил до местния депутат Димитър Пешев задейства държавната машина и депортацията е отложена. Над 42 000-ната еврейска общност в България е спасена. Защо останаха живи българските евреи? Защото се пропука тайната. Тоест, българските граждани узнаха какво им се пише на българските евреи. Евреите от Македония не са били спасени. Българските власти е трябвало да ги предават на Гестапо още преди депортацията. Аз лично не мога да разбера защо спорят кой. Ето, това е толкова просто. И двете страни са участвали. Историята трябва да се знае от поколенията, за да не се повтарят грешките, казва Виктория. По повод 70 години от спасяването на българските евреи от Холокоста, утре в новините на БНТ 2 ще ви срещнем с израелския професор Михаел Бар-Зоар. За всичко, което ви вълнува или притеснява на мястото, където живеете, пишете ни на bnt2 news@bnt.bg. Нашите репортери са готови да проверят всеки ваш сигнал. Още полезна